Природата беше в своя разцвет. Вървях сред долина, прорязана от ледените води на река, спускаща се през теснини и водоскоци от високите върхове на Стара планина. Реката шумолеше, заобиколена от буйна растителност и насекоми. Всяко живо същество и растение имаше нужда от вода и животът беше наоколо. Гледка с огромни папрати, водни растения с гигантски листа надвиснали над водата. Изненадах в далечината стадо сърни. Бяха се спуснали на водопой. Вървях през недокосната от човека гора, древна гора. Последвах пътеката по стръмнината, където ме отдалечи от реката, и шумът на бурната вода се преля в шума на вечната гора. Стръмнината намаля, гората се разреди и не след дълго се откроиха поляни, наситени с билки. Върховете се издигаха един след друг. Това беше моята цел – да видя планината от високо и да изпратя падащото слънце сред тишината на Балкана.